Така, Чичо Христо, показвам ти маточниците от самосменката. Ето, виж сега. Ето той е. Ето тук има още един. И... Ето тук закрият някъде един има още. Или ето тук, ето тук. Ето го. Ма как да ти кажа колко са големи. Значи... На котрето ми. Ами ето една пчела. Размера на една пчела и маточника колко е. И има такива, значи... След тия ще ги изрежда тия трита. И те още пълнат между другото. И ще ги сложа в магазините на по-стари кошери.